Днес ви показвам как приготвям тези много вкусни панирани печени пържолки. Аз използвам бонфиле. Винаги използвам бонфиле. Първо го почиствам от нещата, които не ми харесват. След това го нарязвам на две. И на пържоли. Горе-долу гледам да са малко по-дебели, защото когато ги начукам, да станат по-големи и по-тънки. След това ще ги наредя, ще ги мариновам и нататък стъпките ще видите във видеото. Приятно гледане!